че дойдох да се пенсионира. И бе раснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. Давай святим Твоим церквам Твоя цела честна здрава, благоденство и нужда. Он Господь явится нам, благословен гради во имя Господне. Ето сега ние грешните смирените от сърце да се препишем към Пресвета Богородица, да припадем пред Него в покаяние и в дълбочината на душата си да извикаме нашите грехове. Ни връщай празни Твоите ръби, защото Тебе имаме заедничка надежда. Слава Тебе, Божена, слава Тебе! Сега настана време, което освещава всички ни и прави ни съдия, чакано обърни се душо към покаяние, викай, както блудницата със сълзи, Господи, помилвай ме. Пресветая Богородице, спаси нас. Пресветая Богородице, Дево, оправи делата на нашите ръце, си прощения за греховете ни, когато Ти пеем ангелската песен. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Да внимаваме, в онова време възлезе Исус в Иерусалим, която има 5 притвора. Тя крижеше голямо множество болни, слепи, хроми и църкнали, които чака на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! За мирът по целия свят, за благосъстоянието на сите Божии църкви и за съединението на всички на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За този свети храм и уния, като влизат в него с вяра, благоговение и със страх Божий, на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За високо преосвещен наш митрополит Николай, за честното производителство, за дяконството в Христа, за целия причи народ, Господу да се помоли. Господи, помилуй! За бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помоли. За милиони народни на и във вечни векове.
Уважаеми съселяни, драги гости, скъпи колеги от песенните групи, пристигнали от близки и далечни селища. От името на кметството ви приветствам с добре дошли на нашия храмов празник Света Троица и фолклорния събор, където ще чуем вашите изпълнения и ще се насладим на прекрасните български песни, които, надяваме се, майсторски ще ни поднесете. Нека бъде празник този ден, камбанен звън да огласи събора и всеки сам в себе си вглъбен да търси път към Бога и към хората, а песента, дошла през вековете, да легне като облак над селото, в очите чиста радост да засвети, в сърцата си да приюти доброто. Пожелавам на всички добро изпълнение и успех. Давам думата на председателя на читалището и ръководител на фолклорната група за автентичен фолклор към читалището село Пролом, отец Методий. Драги гости, скъпи приятели от близки и далечни места, добре дошли в това китно селце. Малко, но с голямо благородно сърце, припълнено с радост и благодарност, защото ни почетохте и уважихте. След тържествената божествена служба в храма, а сега ще отбележим и фолклорният фестивал на читалище наука 1907 село Пролом. Малко е, както казах, но с богата история, с богат фолклор. Нашата проломска песен за първи път прозвуча по радио София в далечната 1951 година от нашата певица Тинка Пешева, чийто дом е тук до нас. Тя за първи път беше оценена от Филип Кутев, държавният ансамбъл. И ние с радост възкресяваме и паметта и най-вече песните, защото те не са нейни песни, те са проломски изворни. Зато и името на нашата фолклорна формация се казва От извора. И сега ще чуете първото изпълнение на фолклорната група Ранила и Донка в зори. Изпълняват Стефка Попова, Елена Минчева, Тана Князова и Мария Даловска. Ранила, Донка в
Нощи майноле отидох на Синджир Бурнар за вода. С нощи майноле отидох на Синджир Бурнар за вода. Там се майноле заваре средногорските овчари. Средногорските овчари, средногорските хайдути. Шалица терен послали, всичките наред се наред. Печено огне ядяха, червено вино пиеха. Всичките мамо хубави, всичките мамо левенки. Ала ми дойче най-хубав, най-хубав мамо, най-левен. Дай мамо, дойчено, макар го тръгне по водя. Макар го тръгне по водя, тръгне са като тригоден. Провикна състоян, джанам мила мамо, откъде високо отдеравиш могила. Мамо, мила мамо, чуваш ли, мамо, що си няма, мамо, един мили брата, при мене да дойде, да ме отърве от тази люта змия. Змия усойница, Стоянови жалби не бе разтворили, древните му сълзи. Земя пропукали, че си няма стоян. Един мили брата. Скъпи приятели от село Пролом, драги ми отец Методий, благодарим ви за поканата, която ни отправяте, и ние се отзоваваме заедно да отпразнуваме вашия празник. Пенсионерите от пенсионерски клуб Пею Пее в град Гълъбово, винаги ще бъдем с вас. Заповядайте, обаче сте наказани, защото ние идваме за втори път. Сега ще дойдете даже с приспиване. Желая ви много здраве, успехи на колектива и хубава служба в храма. Заповядайте. Благодаря за подаръка и за добрите думи. Прекрасен
Подарък за вечен спомен. Да. Няма да се забравим. Веки веков. И ще дойдем в Гълъбово. С приспиване. Не с едно, с две. Добре, добре.
любе румяно, румяно, любе румяно, румяно, от чорбаджийско коляно. Петър румяна думаше, любе румяно, румяно, любе румяно, румяно, от чорбаджийско коляно. Най-ми е драго румяно, на село сбора гастане, да са на белища червиш, бяло мушкато закичиш. Всичките тебе да гледат, вежди нагоре да вдигат, вежди нагоре да вдигат, на мене да ми завиждат. Всичките тебе да гледат, вежди нагоре да вдигат, вежди нагоре да вдигат, на мене да ми завиждат. Базена Петър чорбаджи, че има буче хубаво, че има буче хубаво, бяла, червена, румяна. Събрали се девет баби да се къпят.